Здравейте в моята коледна работилничка. Да, всъщност е от дома. Но пак желая да си направя собствена коледна работилничка. Аз се казвам Софи. Сега ще ви покажа как се прави. От тази украса, виждате, червена е и има дупка. Ето тук. Ето я. И ето тази, същата част. Как ще стане единствена меренка. Така че, айде да направим една хубава такава меренка. Сега ще ви покажа. Айде! Добре, здравейте! Сега трябва да разточим тестото. Да е много хубаво направено. Мама ми даде много вкусна меренка, така ще стане. Може ли и на мен? Зайчето искам. Дай си стоп. Виждате, разточи се добре. Сега с това тесто ще ви покажем как да направим меренката. Все пак това ви го казах, но пак ще ви го кажа, ако сте забравили. Взимаме дебелата част. Забравих да ви предупредя. Тази е тънка. Първо почваме с дебелата част. След това, като я отпечатаме, ето така, натискаме много силно. Може ли сега да се дърпаш? И вижте как става. Ужасна е тази. Ще пробваме друга. Софи. Да. О, добре. Абе, София. Да, мама ми измъква коса.